Айде, бокс. Бокс един колега, бяхме текна тръг, Четири. Десен. Брейк. Степ бек. Брейк. Файт. Отдолу нагоре. Да. На височини го би. Лявата. И единичен десен. Да. Ляв долу десен горе. Держи. Ляв долу десен горе. Десен ляваше. Ляв десен ляваше, десен напрекът. Лявата, Ники, лявата. Ники, лявата. Ти за да го направиш. Да. Ники, финто е. Финто е. Пускай, бъди. Да, бой. Що го оставя? Карай го в ъгъл. Въпъркът две крушета. Атка, дай. Няма го оставаш. Атка. Бек. Степ бек. Да. Лялкоше. Що го става лялкоше? Лявата. Десен. Оставаш го много. Добре. Горе. Десен. Атка. Лява прикривчения дроп. Ей това. Десна. Бълча. Ляв долу, дясна бълча. Черния дроп. 4 пак. 3 долу нагоре. Лявата. Десен. Десен ляваше. Въпъркът да пушите. Атка. Дай. Влизай. Твое. Влизай. Въпъркът две крушета. Лявата, единичен десен. Да, твое, да знаеш. Въпъркът две крушета. Ляв горе, десен долу, десен горе. Да. Лявкше. Ляв десен лявкше. Ники, ляв десен лявкше. Въпъркът две крушета. Стоп.